Тръгнахме от надвисналите върху железопътната линия Храсталаци, прекусихме през купища Бокуци и неочаквана пътека ни отведе до още по-неочаквано място – едно от русенските бомбоубежища. Оказа се, че то е единственото място, където са намерили убежище не от бомбите, а от нищетата три човешки съдби. Дълъг ли е пътя от топлия уютен дом до улицата? Доста дълъг. Какво се случи при вас? Ами при мен се случи следното. Живеех в общинско жилище, влязох в затвора, баща ми остана сам, нямам други роднини. Той починал в старческия дом, като се върнах, взимаха ми жилището и край. Колко човека живеете тук? Ими трима. Трима. Той е учител. Бивш. Не си ли помогнеш сам, няма кой да ти помогне. Що за хора са обитателите на подземния град и колко дълъг е пътя от долната към горната земя, ще ви разкажем утре в новинарската емисия на ТВН.